Скролвах си нещо в YouTube, пуснах си Mobizen и видях това видео. Най-лудият атак от Юзеев с Вонстър в стила Брейнрот. 41 минути, но като видях този Брейнрот, Strawberry Elephant, ми стана интересно и искам да го гледам. Тума ще видим как го направихме one of one крафтове, като крафтнахме най-редките брейнроти от CyberCraft машината, като ги трейд фармихме до Insane милиарди, които ще видите в края на видеото. Като това е един от най-редките брейнроти в момента в играта, като има само 150 бройки в целия свят, а ние го имаме наличен в brainerot.com, заедно с всички други крафтове и гарама само за 3 евро в наша стартер пак за трейдъри. Също така не забравяйте промоцията на Капитан Моби само за 12 евро и Cerberus само за 18. Като в момента имаме най-големите монеймейкъри в цяла България, така че не забравяйте brainerot.com, най-добрите брейнроти на топ цени. А сега абонирай се, защото на 50 000 абонати ще раздадем един дракон канеони на един от вас, така че споделяй видеото с приятели. А сега нека да видим как направихме крафтовете и как ги трейд фармихме. То спича, между другото, 100% сигурен брат, че лаптопа му е втора употреба, брат. И то най-ефтиня и му забива всичко, брат. То трябва ли му драга, брат? По принцип за тази игра не. Бургера и тези блокове взимай да ги взимаш, брат, че ти да отваряш поне. Че няма място. Днеска чата е Generation. Днеска чата вече бургера почва да игра с тях и той са вече леко. Сайбър тако, брат. Да, защото петъка няма да скам. Давай, ти не знаеш ли? Откъде я знам, брат, аз да не съм учител. Те аз завърших преди 5 години. Нали за той ти дадох Васия, брат? Тя не ми казва. Тя не ми е казала, братле. Май каза нещо за петък. Ало, да, беше ми казала нещо. Аз... Дали видях хидро дракон канелони? Преди 5 години завърших. Или не, хидро. Тя не ми е казала, братле. Ако е хидро... Май каза... Не, лаганд. Нещо за петък. Ало, да, беше ми казала много нещо. прилича на... Аз тънкал съм, брат, аз не помня. Той вере завърши преди 3 години. Преди 5 години завърших, брат. Аз завърших преди 5. Добре, пич. Виж на бургера да хапне някой бургер, че е клечка. Шутто, коя? Какво? Не, дракон. Добре, приготвяй се да ги пускаш между другото. Да, аз ако знам кое е, брат, ти ще ти кажа. Чакай, че да отвори. Едното е мариачи. Принцип, ако пусне Strawberry Hybrid Toilet в публик сервер, ще стане третата световна. Само че в игра. Всичките 5 деца на реда, най-горния, най-третия етаж, всичките 5. Сега всеки умре. Това е Cerberus-а. Чай, ти колко Cerberus имаш? Това е един Cerberus. Не, според мен е... Третия етаж, всичките 5. Ще вземам тиктака. Прави, брат. Коя база? Да, заплатят пише. Третия етаж, бургере, третия етаж. Аз съм го играх, но те нали почти 12-1. Да, тук сме в чай малко бургера да ме вземе. Не, всъщност за дракон мисля, че е Капитан Моби и Cerberus. Имам Капитан. Ние имаме дъга, ама той не знам дали е Лорд Дракон. Дъга ли? Дъга. Мисля, че няма да е много Лорд, брат. I'm not adding brainers that don't... Окей. Добре, Капитан и Cerberus според мен. Виж ги те да смарят, брат. Само че аз не мога да ти взема 5, мога да ти взема 4. Добре, вземи 4, брат, вземай ги, див. Like headless or duck. Той буквално беше сложил Strawberry Elephant за headless. Тук сме по-локин. Добре, не може да ги слагаме и тия, брат. Someone in chat got really bad and said... От принцип, ако сте гледали Какво трябваше, Капитан? един шорт на Запола, може да видите, че не ги слагаш направо от Kingspan, че най-рядкият Защото е от телефона, брат, няма да стане бързо. Autoskip craft. ще му добре, че Strawberry-то е не е чак толкова вероятно. Фалирам много пъти. Всички гласуват тия за брат. Нормални ли сте? Те са най-закачените хора на света, между другото. Вас кой да е най-рядкият брейрот и ако сте имали OG Друго трябва да взема, брат. или Ма да почва да слага неща в CyberCraft, ако може. Брате, той на почивка не разбра. То чекитера всеки е имал. Брат, аз имам Джон Долбер. Е такива като на Запола. Дъги брос. Ма вземи голд от мен. Дъги броса... Кога ще И окръвта? то си якото бос. Аз искам дъг да видя за какво ще ни трябва. Ми даде, за дъги брос. Не, може и нещо друго. Той току-що каза, че няма да слага такива брейнроти. Четеш ли или? Брат, дай после да го разцекам него. Да видим колко голямо да крафне. Ние да сме натръни, брат, да го менкаме и да крафтваме, разбираш? Там да идем свърши админа, нали? Чате, то Cyber 67 имаме в brainerot.com, вижте колко инсейн изглежда между другото. Нямам така, брат. Ето, let's get into. Окей. Не, сега след снапа е
след снапа. Верно ли не ти се пада до село? Аз не съм отварял. Това ми е първото, което реагира на нещо. Какво направи, брат? Майко Файра трябва В да го принцип държам. имах преди едно, нали, Аз имам един брат. там Гъгъл, 3 само секунди, той но само, въобще беше само така, доста братле, тъпо. само поката ги има тези работи. Няма питайте Като как съм разбрах, че програмирал има този такова John Doe, приложение, между където другото, може тракна да бях си дал, да правя само реакции, да снимам как игра игри. И сега нашия Го стар щех сайбър и Ева на фон. Няма сайбар вече. почнах с това Забрах на приложение. кой ютубър беше. 50 до 50 стова. 50 стоса. Поспича, пускали нещо, ще го убия, бе, брат. Честно ти казвам. Guys are... така. Да, 50 до 100, 50 до 100. Майко. 74! Майко. Да не го прави най-редка брема в момента тези неща. За той на един ми искаш 4 цифрена сума за той нещо, брат. И аз казвам, ти пиян ли си, бе, брат? Аре, печали, бе. Ще изчистя, бе. Си many gets crafted today. А нали първо да сложиш други, нали? Тик-так, нещо такова. Брате, ще може да крафтим днеска нещо. Lost Lost Hackers. Hacker. Те са unlimited, добре. Lost Hackers. Добре, те са unlimited, да ги имаме, ние проблем. Аз мисля да приключвам, защото после следвам още едно видео и така, чао. Here for all